Здравейте на всички и добре дошли в един нов епизод на Outlaws, в който днес ще продължим нашето приключение с нашата котка. Нека видим какво ще стане в този епизод. Само чакам аз да се инжирите, се покажа от някъде. Не знам даже на самите трябва. Уоу! А, те ще излизат. А, добре, да, ще се върнем. Вау, чакай, аз забележа тая врата. Вау! Да, верно. Чуй се, къде шумата? Не знам, нищо няма. О, не. Здрасти. Да, и ние сме на това майче. Виж колко мивки има между другото. Да, точно в някакво помещение, така не знам. Бред му става. Не знам, че в някакъв звук. Аз здесь цигулки към. О! Как... О, не. Спира тока. Дали сме там или насам? Не знам на къде сме. А, ей бе. Това ще напусни. Не искам тук да съм. Ама то някой не иска. Какво ме страха? Не толкова... Ако скоча... Ама виждаш, има на стената, виждаш, има стрелка. Да, ама ако скоча дальше... Няма умреш, предполагам, да е си. О, ес. Ай. И тук не трябва ключ сигурно. О, не, добре. Супер. Добре, да, сега сега никой не се покажат на гони, което малко ме плаши, защото сигурно ще покажат са 10 магият на гонят. Я беше и тук на сцената. И той думай, че му е го отвори. О, има нещо. Талон да е трифюзес. Трифюзес. Там трябва ли завътре? Сол, как е сложен? Да, нищо не съжда. Не ми хареса тази за свещи, всичко да е. Pray for revelation. Къс ти е? Добре, достей го, сега не трябва да работира. О, what the fuck? Добре, ти тост не трябва, fuck. Така че? Не го очаквах. Остави в чега, а. Харесвам как беше някакъв затичал след и изведнъж някакъв такъв спрямо кът на видео. Добре, на къде трябва да ходим? Ами на там, където той, ама някак се трябва да го... Или на сам? Ако имаш друго място, да. Май. Да. Значи тук... А, не, нищо. Някъде ще... Ай, бе, още инфюз. Добре. Значи, само още едно. Виждаш как няма един пръст. Кога калчих само? Ай, не го другия пръст да видя. Не, не, не. Не, не, не се свърсти. Айде ти излезете. Не! Нищо. Бягай! Насам! Не знам. Бам, да се бягай! Добре, тук не е... Тук някъде имаш шкафчета. А. Глива. Той е... Няма его е. Ааа, много гадно е. Но обърнат кръст и запален огън зад него. Това означава нещо. Не в... А, да. Още! Още! Хайде! Где? Сега, Дай го този ключ. Е! Да, моля, че, какво става? Не чакам въобще този. Какво става? Някакъв тук епизод с някаква трава от водопровода и нодря. Лек, what? Ето го. Ей го е. Езве. Ти... Само да не излезе. Ти... Third floor. Това ти тук се е за third floor. Дай сега по стълбите. За третия е... Не, не, аз съм. Мотни е. Но! Какво? Какво са? Защо? Как са? Как са? О, мага, затворих ми се пред него. Къде бяха? Другата, другата снега. Не! Не! Бра, със една ръка са хвани, то знам как го направи. Ай, ела бе, ела бе. Престиш да го скочи. Добре. Проключа. Айде. Охо! Давай. Затваряй. Значи тук сме на най-горния етаж. Ой, готов сдолу. Митни му камък, бе. Не моя брат, има барикада, бе. Чу на главата. Направо те, бе. Добре. Да, като цяло си е добре. Воу! Не! Не! Фак! Духове си! Къде трябва хубаве, човек? О! Вече знам какво очакваме, човек! Ба сянката е! Сянката си! Много голяма сянка е, пече! Оу! Вау! Стига, бе! Нека тука са съседават. И тука... Да! Ооо! Не! Не!
Защо ме гонят тези голите с бухалки? Правиха просто тяхната магия. Въпросът е търсят ли ме? Да, това ме да търсят. Дай спи. Здрасте, Костас. Да, той не е видя, аз спосъл не. Все едно си го пъха в джоба някъде. Да, what the... Как? Добре. Айде отвори, защо се блъскате врата? Не, че да е. Давай. Ихи, леко, леко, леко. Не, не, вземи камерата. Вземи камерата. Не, вземи. А, тя се засна. Вземи. Не. Аматьор. Ихи, кът... Оу... Качи се, бе. О, не. Качи се. Аре, пичай. Не, дай падло. И как се качи? Добре, браво. И къде тос? Де влез долу. Сега не ми камера. А, значи трябва да се взем долу. Значи трябва да се взем, да се взем и да се качим обратно тук и да се продължим. Ще те хвана. Йоа. Къде е, как? Добре, не идва. Добре, няма се играем на кринца, аз по-той по-добър. Ти мисля, може... че е там. Да, може да го прескочиш ти. О, фак. Ето няма камера. А, от другата страна. Коя друга страна? Не знам, и сега виж кът. Ще вземиш, ще пуснеш най-движение или сега какво ще стане, майка? Find a way to the third floor, окей? Вече и покал, what the... Уууу! Учета ни, дейте! Ние просто това сме на камера, няма ни. Тя вече е пукната, тъй, те да гонят. Давай, врати, не знам дали въртата. Тук има врата, затвори. Айде бе. Айде бе! Бяга вече! Не бе, никакъде ще се бъгва вече. Father Martin Administration. Да, тези вече ги знаем. Father Martin, той насякъде. Той уж то ще не помара пак. Да го намерим. Той само бяг. Да, не сме тука. Пак да не забравяме, че сме в женското. А, сега вече тук какво стана. Стига бе, човек. Оф, пиша, стига. Точно съм. Тък му са таракни от тебе. Къде трябва да го? Администришън? Не видя, видях чапал само и твитим. Администришън, да, администришън, трябва да ходим. А, what the fuck? Оу, оу! Много си бърз, ти си стана много бързо. Сами на дърпай. Добре. Сами не може да примеш секцията да не скормиш, ама няма да ти знаеш. С глава и се тюса срам. Ба си лошия. Врачи, влез тук по-малчалното. Няма нищо. Ааа, не! Значи този коридор е излез. Не е добре. Той сега ще излезе. Ай, така. Ууу, какво е хубаво коридорът. Значи може да отвориш лекичко, което няма да... Затвори, не затвори. О, не! Скот! Ай, бе, че! Как бях? Ааа, на къде трябва да вървя? За тиме? Да, изобщо не знам. Тук е с... Къде? Къде я закрива, че? Абе, горе във вентовете. Айде, тук стане. Давай! Дай, ма, дай, ма, дай, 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 Я виж етажите. Ни трябва ключ. Трябва ни ключ да отим нагоре да намерим някаква друга карта. Има някакъв нас... Има... Те си си почива тук. Да. Соколо сега не влизаме тук. Не, не трябва влизаме някакъв. Соколо той просто изчезна, сигурно. Или не? О, не идва. Това са няколко. Абе, иди! Не, бе! При една начин те някакво чухва, бе. Оу, шляп. Тука ли сме? Да. Е, тука. Е, той има някакъв лео. Давай. Де да знам. Няма, ги гледам. За това не има. Няма, отключи. Ето имаме до третия етаж. А, аз съм сигурен. Супер. Оле, пак ще се возим. Ние са... Всичко трябва ключ в това... Такос. Тая болница. Уу, тенджери тега не всичко. Да, да гледам просто за батерия. Father Martin, ти ли си? Ей, та бе, чуй. А, не си ти. Ами...
You need a hand? What? Късичките са моля, да. Да, нещо става сигурно. Father Martin, къде си? Father Martin, май. God hates sickness. И тук има някакъв виста с свещи и камбани. И всичко става. Еги тя, бе. Здрасти. Ни... Добре, до сега нагонихте. Да, да бяга. И туда елевейтър, значи трябва да се върнем фасад. То с майче Father Martin. Не, стига, не, стига, ето защо е. The main exit, да. Стоп. Не, не ми харесвате с как са там. А, те ни отварят, добре. Са нашибал с бухалката. Е, полека беше. Е, мухля. Ще чакам отвън. И ти бе. Тоз го прави. What the fuck? Бягай някъде, не знам. Къде да бягам, човек? Еми тая стая, тая е тая, което искам. Така, шива и не знам... Тук я не заскрива, човек. Еми трябва го таковаш измежду мебели да го джукнеш някак си. А то влиза от... Ари бе, ари бе, ари бе. Добре. Аз си бавня. Някога с лекичко се отваря вратата и то става. Не бърза! Он е идва човек с хасатъра. И корми ръката. Такъв е. Иди да не блъскай вратата. И трябва нека трябва. О, тук не ми хареса. Ама до това е! Ама под леглото. О, супер, добре. Това е добре. Значи трябва да отим... Трябва да отим там, където той дойде. Ама не знам как са го програмирали. Или пред вратата. Аааа, здрасти! Чакай, еми трябва да джупа. Сега трябва да удари с срамо вратата или първо да си... Аре, човек! Затвори, бе! Така се очакай, глия къде ще влези. Добре, влези. Аре, бе! Не, не се строиш да... А, бере, строиш. Аре, бе, бе, бе! Дай, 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 дай! Давай, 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 давай! Към ексито, нали? Много бавен. Насам же, бе? Да. И насам? Уш? Май? Еми, до там дойде. Тук не знам, нищо не видях. Чек, слушат! Не знам. Де дойдох ни... Не, не, не... А, не, тука стана. Ти не го знам. Ихи, къде са качихме тука е? Не, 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 деси, не, деси, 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 чакай. Супер! Асансьора? Оооо, да накрая. Слизаме надолу. Ама ти не ми харесва. Не трябва да ходим на толкова. Тига бе, човек. Момчета, къде отиваме? Къде отиваме? Какво става? Find another. И добре хора, това ще е от този епизод. Явно скоро няма да излезем от тази болница. Не знам какво предстои след тая врата. Няма да се представя къде сме в някакви мази, сигурно пак трябва някаква вода да спрем нещо да правим. Но ще разберем какво ще стане в следващия епизод. Ако ви е харесал този епизод и така цяло поредцата на този, искате да играем Whistleblower, може да хареса той го слъзвам, пишете коментар какво мислите за тази поредица, да видим вашето мнение. Благодаря, че гледахте, надявам се да ви е харесал и довиждане.